Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпроса, който изпратил Златко Краев, който касае Формула Е и който се интересува от това дали има изобщо някаква възможност в близко бъдеще в България, ако желае да бъде домакин на кръг от Формула Е. Темата е много интересна. Формула Е набира популярност в целия свят и трябва да ви кажа, че в момента над 80 града в света кандидатстват за домакинство на отделните кръгове от шампионата. Значи, имаше идеи за това Варна, София да бъдат домакини на кръгове от шампионата. Дори знам за хора, които се опитваха да направят някакви проучвания в тази посока. Но отговора на въпроса е свързан с това, че Формула Е като един авангарден шампионат, който търси популяризация на екологично чистите автомобили, който търси популяризация на високите технологии, търси съответните места, съответните позиции, на които да направи подобно представяне. Най-големите градове в света, където популярността би била изключително голяма и където естествено демонстрацията, ако щете, на този вид техника би имала най-голям ефект. Със сигурност България не е сред държавите, които изобщо имат какъвто и да е тип ориентация към екологичност, към възможности за добавяне на все по-чисти и все по-модерни технологии в автомобилите, които се движат по пътищата. Така че от политическа гледна точка, напротив, онова, което се случва в България, е точно обратното. Ние сме една от държавите, в които има изключително огромен брой неекологично чисти автомобили, където вноса на стари употребявани автомобили е 10 пъти включително над този на нови автомобили, където тези въпроси са абсолютно изтикани в страни и оправданията, че всичко това е свързано с покупателната способност на населението, са съвършено неверни. Тъй като един много внимателен анализ на това, което се случва с хората, които използват нови автомобили, с тяхната сигурност, с тяхната екологичност и всичко останало общо в цялата държава, спрямо онова, което се случва в страни, които използват изключително стара техника, която обаче постоянно трябва да се ремонтира, да се поддържа и така нататък и така нататък. Съвсем не е в полза, ако щете и чисто финансово, на използването на старите техники. Тъй, че въпрос на, как да ви кажа, въпрос на глобална политика е всичко и със сигурност не сме в групата, която би могла да предизвика някакъв интерес по отношение на бъдещо домакинство. Да, може да се мисли за това да сме единствената страна в Източна Европа, но дори да има подобно глобално разчертаване на това кой къде да бъде като домакин на Формула Е, едва ли София може изобщо да бъде в център на вниманието за подобна дискусия. Те много добре знаят какво точно е състоянието на автомобилния парк в България. Така че благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи въпроси, които сте изпратили.